Добре дошли в най-новия епизод на Bodybuilding Smartcast. Днеска няма да си развъртаме микрофона като тревица. Кое е мястото, Викторе? Мястото, където жалки типове говорят за спорта с големите мускули. Днес, приятели, на гости ни е най-добрия бодибилдър в Европа. Това е Митко Леков, Димитър Леков. Така, Митак, предполагам, че повечето бодибилдърите знаят да, Japanese Precision, нали така беше едно време? Да. Това вече е само Precision на остана. Представи се за нашите слушатели и зрители. Приятно ми е, аз съм Димитър Леков, български културист. От 2014 се занимавам със спорта като цяло. Тая година станах европейски шампион и национален на България. Общо взето, не е много, но от сърце. Е, също така си и треньор, нали така? Също така съм и треньор, да. В момента започнах отново да си развивам, да се развивам в тази насока. Както знаеш, бях прекратил поради обстоятелства извън моя контрол. Митаб, аз гледах, че заедно с още един бодибилдър предлагате и уроци по позинг. Да, това е с моя брат Сашо, Александър Тодоров. Той е също така немалко известен културист в България, до 75 кг излиза той. С него имаме една много хубава идея да създадем школа, която не е само за позинг, да не се залъгвате, а това е идеята, нашата идея, че ние предлагаме колаборация двама треньора, които работиме съвместно един с друг, да подготвяме атлети. Нещо, което в България го няма, защото знаете, всички треньори са индивидуалисти. Той готви само един състезател и това е. Другите ги няма. Другите ги хейтваме. Еми. Аз между другото... Да, нашата концепция е малко по-различна. Ние работиме заедно в тандем, да подготвяме атлети и да предложим по-пълна услуга, като, нали, примерно, да кажем, на всеки му се е случило да готви атлет и да се сблъска с някаква трудна ситуация с този атлет и почва вече да се чуди сега какво да прави, нали? А ние сме две глави, които могат да се блъскаме върху един проблем, да вземем по-качествено решение. Супер. Отделно позинга, отделно подготовка, режим, хранителни. Нали, отделно и това с националните състезания, че имаме опит. Предвид и успеха от тая година с европейското и по международните стандарти успях да докопам малко знания за позирането от един от водещите в момента в бранша. Това е интересно. Милята му беше Дубинас. Да, между другото ми так ти хубаво подхвана темата, ама защо, защо така според тебе се получава? Как ти викаш, нали, примерно аз си готвя един състезател и хейтвам другите треньори. Смисъл, аз, нали, не мога да кажа, че прямо мене съм забелязал само това, защото аз съм треньор. И... Ама си го забелязал, нали? Мен се държат, нали, окей, повечето хора. Сега, иначе ти я превеждат статии, не знам си какво. Да. Нали, зад моят гръб не знам какво се случва. Но, примерно, по принцип, да... всеки един човек, като прави нещо различно, винаги среща такава вълна от негативизъм. Просто при нас явно е по-изразена, не знам, защото сме по-малко общество ли. Забелязва се просто като тенденция. Винаги има някой какво да каже върху другия. Също и като с химията. Моята е най-добра, всички други марки са. Може би, защото спорта е много емоционално обвързан предвид лишенията, в които се подлага един културист, нали? За да излезе на сцена. И, може и това да е изграждаш психически и психологически. Някой не им издържат нервите. Аз, между другото, Митко, не знаех, че сте братия, ама Сашо го познавам задочно покрай Next Level, защото сме се засичали там по уредите и ми е правило впечатление, че е изключително възпитан и учтив човек. Не? Много. Даже... Значи ние, по принцип, няма как да сме реални братия, но сме толкова близки, че се чувстваме като братия. В смисъл, много стилна връзка имаме помежду ни. Ами това е много добра колаборация, между другото, защото да, според мен винаги се допълват. И ние имаме и други приятели, които работят така като екип и също са много успешни. Добре, Мита, аз знаеш ли какво с последните години съм забелязал, нали, макар и по-като наблюдател на бодибилдинга? Забелязвам, че човек да вземе приз от форум тип европейско или световно първенство е много по-трудно, отколкото да вземе приз от състезания на NPC. И ти сега като европейски шампион, можеш ли да коментираш това нещо? Дали съм се подвел или наистина има нещо такова? Ами тук трябва да се допитаме и до Виктор, защото той пък е излизал на NPC и знае горе-долу как
стоят нещата с NPC, тъй като аз нямам много познания там как, колко са им силни турнирите и какво представляват, но като цяло все още европейското и световното са по-призови и по-престижни като състезания от NPC. По принцип, нали, за Европа да, конкретно. Да, нали, съгласен съм с Митака и тук да допълна, нали, какво визираме точно. Т.е. да вземеме про карта на NPC е по-често, отколкото да станеш световен и европейски, нали така? Не си зададох въпроса правилно и аз. Просто от 2014 година някъде, нали, аз се интересувам от бодибилдинг. Тогава имаш един друг сайт, който се занимаваше, нали, боди конструктор, и като съм гледал интервюта, винаги атлетите, които са се излизали по състезания, нали, мене, примерно, мъжка физика ме интересува повече, но много си спомням, че много се оплакваха от съдийството на IFBB федерацията, да я кажем. И много по-трудно се оценяваха подобаващо българските спортисти, нали. Та, в контекста на това казах, че е много по-трудно човек да се реализира като европейски или световен шампион. А сега разбирам. Аз го хванах въпроса. По принцип, България лоби няма на такива състезания. И... чакай, тук ми правят бомби капани. И? Нямаме лоби и предимно по-големите държави, които имат лобите на тези състезания, винаги са по-доминантни. Това съм гоял вече 2017 на световното. Тогава станах четвърти и една точка ме делеше от второ място и от трето. Но само защото нямам лоби силно, което да ме представи и не представлявам интерес за IFBB, останах четвърти, защото не печелят и пари от нас по този начин. А от другите състезатели, нали, да кажем, пред мене беше Латвия и не помня, и Испания. Това ме връща малко назад. Мисля, че 2017 беше. Аз като отидох за първи път на Балканско и тогава за мой късмет даже нямахме представител, нямахме никой там. И си спомням, представяха, нали, държавите и нашия флаг го дигна един сърбин. И тогава, за първа година България нямаха един шампион в категория на Балканско. То са на европейското пак нямахме представител. В смисъл, секретарката на федерацията нямаше възможност да дойде. Нямахме никой. Бяхме само трима човека и един четвърти, който е турчин, но е с български произход, и Турция му отрязала виза за състезание и той им е казал, майната ви ще излезе от България. Ами то това значи, че, нали, твой успех е още по-така голям, защото въпреки трудностите ти си доминирал категорията. Нали? Не знам, човек. Явно има някакъв потенциал в мене. Не мога да ти кажа. Просто и аз съм изумен от случилото се. Ако видиш, точки е тотална доминация. Не, че ти правя четка, ама на Виктор му казах, че според мен не можеш и тук да станеш абсолютен на българската олимпия. Българското състезание. Да. Българската олимпия ли му викате? То не ние. Много бодибилдери така му казват. Аз съм го чувал това даже от... Мисля, че този доктор Хубенов го беше нарекал така. Еми... Вече беше въпрос на предпочитание, как коя физика харесва. Защото Наско е по-завършен факт, не мога да отречеме. Аз бях в по-добра кондиция и като цяло моята структура е с по-малка талия, по-широки крака, по-широки ръкна. Нали? По-естетик на окото си да... В комбинация с позинга и представянето ми на сцена се допълва всичко това, за да създам тази физика, която представям. Нали? И вече беше въпрос на избор. По принцип всички знаем, че в България се предпочита да си по-як. Значи ако си по-як и да не си в топ кондиция, ти си човек. Между другото, сега няма да коментирам имена, обаче там на Абсолютната имаше някой момче. В смисъл имаше едно момче, дето ми стори A2X out заеби. Ми то... Знам за кой говориш. Той не ти ли беше приятел, бе, Викторе? Спомена, че има някакви проблеми в... точно преди да излезе. Може нещо от това да е повлияло, нали, на подготовката му. Не знам. Аз по принцип лично в такава форма, ако съм, не бих излязал. Но той с състезанието беше адски слабо в полза. Между другото, да. Аз даже това споделих и във влога за първи път. За първи път виждам на мъжка физика въобще да няма хора. Нали? Поста е към културизма и бикините. Се понапълни залата, ама преди това човек. Супер правил. Вашите категории са по принцип най-пълни. То културизма вече отшумява. Оставаме все по-малко
в него. Да. Аз се изместват към класическа физика, където ми викат, че трябва да хода аз на NPC, защото там съм бил. За там съм бил. Аз мислих да те питаме за NPC. Нали, имаш и такива цели. Да, но първо имам да взимам световна. Искаш да си, да си завършиш целият цикъл от амачи. Да, замисли го, примерно, когато те представят и кажат това момче е европейски и световен шампион, нали, малко по-така ще погледнат на тебе. Друго е да кажеш, това момче спечели ENPC Португалия. Да. Висъл, да. Кой? Между другото, Мите, не знам дали знаете с Виктор, аз се поинтересувах. Оказва се, че Биг Рами, преди да стане професионалист, също е станал световен шампион по културизъм. Това са призовите. Не знам, виж, има един проблем, който тръгва от много ранна възраст. Аз съм страдал по същия начин. Когато се запалих по този спорт, гледаме всичките процата, нали? Които са топа на Олимпия и всички почваме да си мечтаем, а, искам прокарта, искам прокарта. Почти всеки втори вече, ако го питаш, кова му е главната цел, да изкарам прокарта. И хубаво де, добре ти ще изкараш, ама за какво ти е бе да му се не види? Аз имам в момента елит прокарта и мога да отида в елит про. Демек да стана проатлет, само че в федерацията към Европа, нали, защото тя се раздели. И какво да правя там, когато имам само две категории до 212 паунда и над. Аз съм 80 кила. В смисъл, развитие нямам. При тебе да, но като вземеш не ти про картата, може да отидеш на Олимпия, ако нали, имаш потенциала. Ема ти според можеш да имаш и класическа физика. Имаш го, да. Да. И според мен, но можеш да спечелиш примерно аматьорска Олимпия и после... Да. После нали... става сложно финансово. Това се опитвам да кажа. Да, значи, да, доколкото, виж, доколкото аз те разбирам, а Виктор ще прекъсна само за секунда, за тебе бодибилдинг е по-скоро така, нали, да не звучи комерциално, ама искаш да, да си титулуван, да, да гониш призови и такива състезания, които ще остават нещо след тебе, примерно. Те му викат легаси, е да, английски завет. Нали, а не ти е толкова зора да, да вземеш про картата? Не, не ми е, не ми е, не ми е зор просто за тази прокарта, защото са, знаеме се, нали, с Виктор се знаем откъде сме тръгнали и че нашите подготовки са типа ние се готвим с 6.50. Израза му е ясен, той ще го разбере много добре. И изведнъж, нали, да вземеш про карта, какво правим? Нали, да, да спечелиш, да, дори за, за оригинална, да кажем, печелим аматьорска Олимпия. Някой от нас тримата няма значение. И има възможност да отиде на Олимпия в Америка. Да, ма кой ще ти подплати да отидеш до там? Кой ще ти помогне? Никой. Никой няма интерес от това. Ако ми, трябва да съм честен, жена ми ще ме пусне да идеме. Обаче много ще ни удари семейния бюджет това. И самото пътуване, аз съм го смятал 5-6 килки само за пътя. Е, да, то билета ти е 2500. Разбираш ли, да, и после идва следващия момент. Отиваш на тази Олимпия, представяш се, да кажем, няма как да, да гониме целта да сме в първи. Това няма как да стане, пределно ясно. Отиваш и се класираш, да кажем, в най-добрия вариант, топ 10. Ти не можеш да си избиеш разходите, бе, да му се не види. А това не те храни. По принцип си прав. По принцип си прав, Митаче, но забравяш някои неща. Значи, ако аз, примерно, се справям добре като треньор, ако си движа моя треньорски бизнес. Ако имам прокарта и отида на Олимпия, това много ще ми дигне рейтинг. И като цяло парите аз ще мога да си ги изкарвам и ще мога да си покривам разходите. Отделно, ако имам, нали, добър инфлуенс или как се, добро влияние в социалните мрежи, да ме потърсят също и спонсори. Нали, само ако седа в нас и да чакам да съм бодибилдър, няма как да стане по принцип. Няма. Аз в момента това се опитвам да използвам европейското като вид реклама, за да, да си избия тази инвестиция. Но честно да ти кажа, при тебе може да има повече успех, защото си в Англия и си по-развит в социалните мрежи. Аз те първа са започвам да прохождам в това. Имам някакви идеи за YouTube канал и така нататък, където ми се въртат в главата, но доста по-късно от тебе се сещам. И... Но не, не е до време. Ти ще си интересен на хората, защото ние това си говорихме с така най-мразения фитнес инфлуенсър последните месеци. Гогата Шишков.
другата шишка. Той почна много след мен и Виктор, ама бързо ни задмина като абонат и инфлуенс. Мога да ви е задминал, ама това, което споделя е... Абе, гледай, за мен лично може би, може би. Обаче, ако примерно говорим за реализация в социалните мрежи, хората могат много да се получат от него. И то не говорим сега за тия неща с OnlyFans, примерно. А то самия му начин на мислене как си структурира заглавия, корици. Бе, ти разбираш, аз само разправям на него, когато писахме подкаста. Да, има знания в тази. Аз съм го гледал 10 минути как си оправя шибаната кола, бе, човек. Загубих 10 минути от живота си да гледам Жоро как си оправя колата. И му викам и е така. Мисля, ти представиш ли колко е абсурдно. Обаче ме е накарал да кликна, бе. Това е. Добре. Кликбейтинг. Да, абсолютно. Иначе съдържанието на видеята му е отвратително. В смисъл, то е пародия на всичко. Той си прави гавра с всичко. Един от последните му клипове е с мой приятел, че е човек, може ли така да представяш нашия спорт? Седът и той снима как моя приятел седи, чака да излезе в Пазарджик и лежи на една спирка, човек. Зад спирката опънал една кърпа и лежи. С някакви оризовки и бокуци около него. И смисъл, не е правилният начин да... Бе, а кой се е видел? Той, който снима или той, който е застанал там? Да го снима. И двамата. Знаете ли, аз ще ви кажа кой е виновен. Защо няма организация да има някакво помещение, където да почиват тия хора? Да. И това. И това го има. Все пак да не забравяме, че отскоро започнаха да се създават български турнири, частни, които да имат, нали, някакъв награден фонд. Ево, че има такова нещо. Пак стои много политика, имайте го в предвид. Защото не случайно е дадено това състезание да го направи Гюлеметов. Има отделно друг човек, който организира състезания в Благоевград. Там състезанието беше уникално, с видеостената. Викторе, помниш? Да. Излиза човека на сцената, позира и отзади на видеостена го гледаш. Еми да, ама той тази година поиска да направи турнир и му казаха, сори, резервирано е за Гюлеметов. Добре, чакаме да видим неговия турнир и той беше плачевен. Знаеш ли, аз тук какво ще ти кажа ми так? Точно за това се надявам сега, живи и здрави, аз го споделих и в моя влог, Марти Русанов, с него си говорих, те, нали, се опитват да вкарат NPC. Силно се надявам, че този тип турнири да са на ниво вече и с съдийското отсъждане и така нататък. Ами съдите, доколкото знам, на NPC са външни, не са нашинци. Не са наши. Това е много важно. Това е много важно. Да, тук не искам да навлизам в тема за съдийския панел. Как стои нещата. Разберете правилно. Да, не, напълно те разбираме. Ние с Виктор сме коментирали на един път. Много мога да се коментира по темата и нищо не мога да се направи. Затова просто не виждам. Аз знаеш ли защо така поставих въпроса, Мите? Защото от една страна на Шишков идеята му е да бъде лошия персонаж. И аз нямам за идея да обяснявам къв пичага или нещо от такова. Всеки има право на мнение. Обаче, реално, ако се замислиме, той показва някаква сценка. Със същия успех можеше да покаже пича как лежи в някаква стаечка в залата. Разбираш? Защото, примерно, аз миналата събота ходех на турнир по бразилско джуджицу. Платих $60 такса за Бургас. Както беше основната зала, в която... Шибания котерак. Ще го смачкам. Както беше основната зала, в която се провеше турнира, до нея имаше втора зала, където хората можеше отидеш да загрееш, да се сбориш с някой, нали, да се подготвиш. И според мене със същия успех може да се организира и турнир по бодибилдинг. Да, сигурно таксата няма да бъде 15 кинта, ама хората, дето се готват 4 месеца, не мисля, че ще им е проблем да дадат 20, 30, 50 лева, за да получат някакви елементарни условия. Мисля, че е 50 вече. Таксата участие е 60 лева с картотеката. Еми, за 60 кинта се си мисля, че има къде да се сложи. Не за плотлив толкова платих. Примерно... Не, бе, той... Има, въпросът е, че няма кой да го направи. Не знам. Миналата година Пазарджик е бил по-малка зала дори от сега. Да, си спомням. Добре, ако искате малко да се върнем назад, Викторе, давай, само да исках да попитам. Ми так, мисля, че ще бъде интересно за нашите слушатели, нашите зрители. Между другото, ако не сте виждали Митака преди това, Митака като цяло има много добре развита долна част.
спрямо горната, нали, горната малко по-изоставаща. Обаче тази година успя доста добре да балансира цялостно физиката си и, нали, резултат европейски шампион. На мен е интересно, Митак, какво трябваше да промениш в тренировките, в подхода, като цяло, за да го постигнеш това нещо? Ама преди да почнеш да отговаряш направо, ни разкажи как изобщо тренираш, каквато е философията за трениране. Да, кажи направо и това. Значи, по принцип аз тренирам малко, ти Виктор правилно се насочи по-рано, стил DC тренинг, за хората, които не знаят. DC тренинг е принцип на Данте Трудел, е много голям културист в Америка. Никога не се е състезавал, но той е водещ в знанията си. Да, и наистина информацията, което качва, е уникална. Док Ряко Краб му е прякора в един форум, между другото. Прякора във форума му е Док Краб. Оттам идва и DC метода, нали? Док Краб тренинг. Няма значение. Така са го потванали, така го оставили. Да, да. Но с неговите принципи по принцип работя. Обясни малко за него. Обясни за него. Ще бъде интересно, защото аз не съм коментирал това с хората от мен. Ами, този човек за мен е много голям. Поради проста причина, че когато имах трудности, когато исках да си направя дете. Този човек питах, така и така, имам трудности, искам да си направя дете, изследванията ми не са много добре, можеш и да погледнеш, да ми дадеш някаква насока. Човека ми даде схема, която да ползвам, и ми каза следното: на третия месец ще ми пишеш, жена ти е бремен. Викам, това много нахъсан, бе, да му се не види. Пробвам схема, третия месец му пиша: брат, жена ми е бремен. Нали, бившата ми вече жена. Мисля с човека. Това е много... Съм изумен, нали, той ми дава някакъв срок и аз правя каквото ми е казал и срока се изпълнява, нали, what? Как така? Отделно е работа с Дейвид Хенри, пак много голям културист, Дъсти Хансал и други куп културисти, в момента не мога да сета на всичките имената, но принципа му е много основен и намирам логика в него. Мисля, че Джордан Питърс е ползвал него, защото да, той си Джордан ползва Питър. Него за методика. Определено, Джордан Питърсен, Куба Силиен. А можеш ли малко да обясниш, ако не аз, нали, също мога да се включа да допълня тук там нещо, защото горе-долу съм запознат с този стил на трениране. Ми неговия стил на трениране е следния. Висока интензивност, нисък обем, висока частота. Като идеята му е, примерно, ако по нормалния бро сплит правиш по един мускул на седмица, по неговата система го правиш два или три пъти. И в края на годината, вместо да си тренирал, да кажем, 600 пъти, по неговата система се тренира 900, което в дългосрочен план, нали, предразполага повече прозорци за растеж в този период, нали, интервал от време. А ако и обемът ти е достатъчно нисък, за да мога да възстановяваш, и първо най-важно правило, което е масово се пренебрегва в България. Тук стима на тренирането още е стар. Мита, ти знаеш, че си първия гост на подкаста. Който тренира високочастотно. Говориме за професионален бодибилдър, който се занимава и е призьор. Човек, откакто преоткрих този метод, е влюбен съм в него, доставям яцко удоволствие, отивам фокусиран, знам какво трябва да направя, правя го за около час и изчезвам оттам. Добре, Митаче, Кубо, това е много яко. Сега исках да те попитам, деприоритизира ли малко краката, за да се възстановяваш и да дадеш приоритет на главната част? Определено ги деприоритизирах, защото при мен краката растат от всичко. Човек, забелязал съм, че дори когато опитвам да ги смачкам с кардио, умишлено, за състезание, за да ги свия, да ги сплескам. Знаеш какво се получава? Горната част издухва. Така ли? Краката са твърди, брутални, навени, горната част издухва. Обратен ефект. И не става. Забелязах, че колкото повече се опитвам да изгоря краката, изгарям горната част. Това промених. Нали, да ви кажа честно, работех с Кристиан Ахилес, той ми направи... Върнаме малко по-към стар метод на трениране. Използвах методиката на Дориан. В смисъл такъв, неговия сплит. Гърди и бицепс, рамо трицепс, крака и гръб. Така. Минах 2-1, по този начин се подготвях. Отначало той ми правеше в основния период тренировките, за което не благодаря. Извинявай, Таче, върни само 2-1, т.е. обясни само на хората 2-1. 2-1, 2 дена тренирам, един почивам. Това беше за подготовка. Да. Иначе преди това беше 2 тренирам, един почивам, един тренирам, един почивам и завъртам на ново. Една почивка повече има. 4 дни, да, спре. Той ми правеше тренировки, тренирал съм каквото ми каже, по колкото ми каже. По принцип, неговия метод не е моя любим, но даде някакъв резултат. И то не е малък, доста промени по физиката ми, но вече в подготовката си минах на моя стил.
който представляваше същата система, 2-1, обаче правех по две работни серии максимум на упражнение. Мейн и беков. Видях. Мейн и беков сет, нали? Примерно. Виж как знаеш. Да. Ти тренираш по същия начин. Мейн сет, а да, всичко от сет и беков. Или почивка, пауза, карвам като методика. Рядко ползвах дроп серии, но предимно мейн сет и беков. Мейн, беков. Много хляб виждам в тях. Да, извинявай, че те прекъсвам. Аз, нали, също съм много доволен от този тип трениране ми, так? И определено виждам. Много и обеми. Но, нали, сега малко изместих фокуса и вкарвам също малко повече метаболитна работа за изоставащите мускулни групи, но метаболитна работа, нали, т.е. пъмп серия, която е накрая. Накрая. Да. При мен знаеш, че ръцете са проблем като цяло. И да речем, имам бутащи и накрая имам трицепс. Последната серия, примерно, правя или muscle round, или как ти казваш, rest pause set. Да, и аз ползвам muscle round-ите. На... Кажи го да е доктор Стив Скот. Скот Стивенсън. Да, чел съм му книгата, тренирал съм му по методиката от книгата, купих си я лично книгата от него. Тренирал съм и по неговата система, я пробвах преди да мина на push pull legs. Така че знам за какво ми говори, за метаболитната работа. И Джордан я вкарва. Аз я вкарвам под формата на Widowmaker set, която е на Данте системата. Да, серия отвратителна. Ти имаш се казва Widowmaker. Да, аз замислих, знаеш ли що? Защото освен Widowmaker има и Jesus Take the Wheel set. Ама примерно не го прави това Хъпър Трафиколча. Не. Верно ли? Да. Jesus Take the Wheel set. Предимно muscle round-и ползвам и вече, нали, на Данте Widowmaker-ите, което представлява една серия в диапазона между 20 повторения. Повечето хора си казват, това нищо не е зор. Добре, ще ви дам упражнение, което да направите за 20 серии, ще съм до вас да ви покажа за каква интензивност стана въпрос. Всеки после реве. Вика, баси майка, това е отвратително. То много често, нали, примерно като им кажеш, абе, правя първата мейн 4-6 повторения, то е, какво е това 4-6? Обаче като имаш хубав интензитет, братле. Да, и... всичко върта в него. Да. Става... При нас се тренира последния начин. 4 серии, 5 серии, 6 серии, 200 упражнения за гърди. Да. И е ужас. Имам едно момче, с което в момента работя, готва го за състезание. По принцип няма да казвам кой, защото държи се още да не се знае, но не неговия стил на трениране е примерно за гърди, прави ги веднъж в семицата, прави 12 упражнения за гърди, като му сметнах сериите, отиваха на към 30. Абе, човек, направих му мой стил тренировка, в която направи 3 упражнения за гърди и 3 работни серии. На трета серия вика, не мога, искам си хода. Викам, ето това е да дадеш интензитет, нали? Да дадеш интензивност, да дадеш значение на тази тренировка. Иначе какво правиме? Отива там, дава някакви 30-40% от себе си и се надява, че с много работа по 30-40% ще стане нещо. Да, ама трябва да дадеш 100. Като дадеш 100, можеш да направиш много малък интервал от упражнения и серии, за да си оптимален. След това вече почваш да усещаш едно спихване. И так, много добре, между другото, нали, смисъл в детайли така обясни за това. Да, и аз съм доста впечатлен, защото, абе, обикновено, какво се случва, нали, говориме си с гостите и сега ние с Виктор залагаме на научно обоснован подход, което е до крап тренинга, примерно. Нали, там се гони чист механистичен стрес, максимално напрежение в мускулатурата за минимално време, нали? Да. Стимулираш и си ставаш и заминаш. Да. И хората малко така се диференцират от нас, защото си мислят, че ние осъждаме всичко, което не е на нашето мнение, пък то не е така. Нали? Нашата идея е тук всеки, който слуша подкаста, да види различната гледна точка. Ето, примерно, на тебе тая методика те е докарала до европейска титла. Някой друг, примерно, неговата методика. Аз си структурирам краката. Нали, като и съм им махнал приоритета. На това ще му е на Виктор интересно. Да, бе, казвай. Кажи го. Значи аз от може би 2 години насам крака не съм почвал с предно бедро. Да, make sense. И съм ги структурирал следния начин. Загрявам. Значи това ми е вече, последните тренировки бях така. Загрявам на колело 4-5 минути. Активно разтягане да подготвя кръста.
припомпвам гърба, ако в този ден ще правя RDL, за да мога да имам кръв в гърба, да мога да го стягам хубаво и да го усещам добре. За да може като правя RDL-а, нали, римска тяга, така наречена по-нашенски, да ми е да усещам гърба плътен, пълен с кръв, да мога да знам, че всичко е... Разбираш ли, да имам пълен усет по веригата. Да, по задната. Правя една лека активация за глутеус на хип тръстера, да мога да акцентирам върху него, тъй като на мене краката са ми доминантни, не ми трябват. И по този начин, като правя RDL-а, мога да вкарам задника. Усещам го повече там, отколкото в гърба. Гърба има кръв, за да мога да държи. Нали, да усещам, почвам с RDL, отивам седнал, сгъване. Задно бедро, но за да мога вече да го доизцеда след RDL-а, оттам правя адуктори, защото на мен адукторите ми бяха по-така изоставащи. Идеята беше да адукторите колкото се може повече, да придам един по-твърд вид на краката на сцена. И чак след това започвам с предно бедро. Да. И то предимно едно тежко упражнение. Да, кажи. Това, което кажеш за докторите, е много важно и много, много бодибилдери го пренебрегват и като застанат прямо фронтална, имат луфт между краката. Нали, при по-развитите, нали, не ги коментираме. Ама ти, а то луфт на сцената потъждат като наказателна точка при позиране. Ти, Викторе, забележи, че той самия му подбор на упражнение какво прави? Има, претоварва бедрото зад бедрицата и газа в разтегната позиция, претоварва бедро зад бедрицата в скъсена позиция и удря отстрани. И той си прави абсолютно най-оптималната тренировка, дето може да се направи за крака. Извинявай, мита, че после с какво завържа за квадрица? В смисъл колянна флексия или тазобедрена нещо? Какво имаш? След това избирам едно базово основно упражнение, дали ще е лек преса или хакинг лек. В случая ползва хакинг лек и лек преса. Да, идеално. Тежко базово за крака, вече са поизтощени задната верига. Не би трябвало да мога да ползвам много килограми, но ако ти кажа, че правех спокойни седмици на 215 хакинг клек, не знам дали ще ми повярваш. За 6 упражнения. Да. Е, ти имаш големи квадрицепси си, братан. Е, не, ама не, само това, на... то хака си е баш за предно бедро, нали, повече удря и той като няма нужда да стабилизира с корема, според мен е... Напълно възможно е. Да, даже е бедова, доста добре това. След това правех някакво вид второ упражнение, предимно представляваше напади или Джеферсън клек, който отново да акцентира в адукторите, нали, и след това правех и напади, Джеферсън клек, напади. Не, всъщност, извинявайте, обърках ви. Нападите ги правих в отделно, защото аз ги структурирам на А, Б и С тренировките. Да. Те ще са различни упражнения. Той и Виктор пак е запознат с това. И в едната правех, примерно, Джеферсън клек след хакена и правех бедрена екстензия за завършък. И след това отивах и правех адуктори. Разтваряне. Колко серии ти е това? Цялата тренировка за крака ми е 12 серии. Ако щеш. И на който го кажа, седи и ми се смее. Защото, нали, питам ти колко упражнения правиш, почва да ми изборя 4 серии клек, 4 серии това, 4 серии това. И накрая стигаме до едни 26-30 серии за крака. Аз му викам, брат, аз с краката ги убивам и не мога да си тръгна за 12 серии. Как така? Е много смешно. И като дам тренировката и кляката. Ей, вика я. Само сега сетих да допълна. Като влезе в дефицита сега, намали ли обема или какво направи? Или, в смисъл, смени ли малко механичното напрежение за малко повече метаболит на какво направи? Значи, това, което направих е... Защото все пак са много таксуващи, нали, самите тренировки за централната нервна система. И Аз това обяснявам, аз се готвих супер лежерно и когато имах нужда да почивам, аз си почивах. Това, което в българския културизъм, като кажеш на някой, аз си почивам по време на подготовка, ти казва, ти не тренираш, ти не правиш нищо, защото при нас е следното. Подготовката е 4 месеца, 4 месеца ти блъскаш топките в стената. Да. Без да спираш. Няма такова нещо. Точно, не може. Кардио на смърт, глад. Да, аз правя всичко. Аз си правя кардио. Да, как може към края, когато ти трябва да, нали, да правиш толкова, колкото да можеш само да стимулираш мускула, да го поддържаш, те точно такова се натискат, братле, и се разбиват и се разцепват. И последните седмици, вместо да си супер релаксиран, ти се смазваш и се смазваш. И после минава състезанието, почиваш си, наяждаш се и ти си в топ форма. Не, да. Аз направих самото, нали? Правих си кардиото, правих си тренировките, имах повече серии.
по едно време взех да усещам как абе, силата взе да ми пада много рязко. Викам, бре, това не е добре. И първото нещо, което направих е, правих по 3 упражнения за гърди, между 3 и 4, нали, по системата на Дориан, веднъж на 5 дена тренировка, мога да си позволя до 4 упражнения за гърди, примерно 4 упражнения, 5 за гръб. Едно упражнение от всяка една мускулна група падна. Директно го разкарах. Това са по 2 серии надолу в интензитета. Пак давах всичко от себе си, но с по-редуциран обем. Това ми даде възможност да възстановявам, нали, да се чувствам по-добре. Когато пак усетих да идвам на ръба, пак дръпнах леко обема. Спрях да правя откази. Вече последния месец не съм правил никакви откази. Една-две повторения, нали, една-две бройки преди отказ спирах и се чувствах идеално. Последните тренировки се ги знаеш, обемни, чики-рики тренировките, да мога да изкараш водата и гликогена, колкото може. Мите, добре, да си поговорим сега малко за така най-бодибилдърската тема. Въпросът е от две части. Какви суплементи плюс забранени, нали, използваше за подготовката. И другия е така дебата вечния за излизане от цикъл с пост-сайкъл терапи ли си или за TRT? Ами аз лично съм от 2 години на TRT, тъй че пост-сайкъл терапи ня. Окей. Можеш ли да разкажеш защо ти си на TRT? Защо си избрал този метод? Защото натуралният естрон, поне на изследвания, нали, в нашата скала, която е за България, е между 2 и 8. Да. Не помна точно как. Зависи къде си изследваш, но някъде го дават така. Да, моят естрон е 3,4. Много ниска граница. Разбираш, много ниска граница. Не се чувствах добре, не се наспивах добре, постоянно лесно се умарях. И другото, което забелязвах, е, че като тренирам, вместо да раста на обеми, аз се свивах, ставах по-фин, по-сбит и по-силен. Сила растеше, обаче обеми никакви. И реших, че след като съм си направил дете, мога да си позволя да мина на TRT. Това ми е едно от най-добрите решения до момента. Това ми е нещо главно, което промених. Сега си държа натурално, нали, с TRT, си държа тестостерона в горна граница. Нали, не свръх доза. Да. Която да минава, а в точно горна граница. 7,9, 7,5, нещо от този род. И по този начин се чувствам по-добре, по-жизнен съм, по-енергичен, виждам резултати, а и постоянно да правиш PCT след цикъл е доста контрапоказателно. Нали? Винаги се получава едно, качваш 3 кила, сваляш 3, разбираш ли? И само една обработка остава. Но обемите изчезват заради това, че хормоните ти падат до нула и ти после рестартираш системата. Понеже, и няма как да се запазят. Мите, много хора така спекулират с TRT-то и казват, аз съм на TRT, обаче също време циклят. Би ли споделил на тебе какво ти коства да поддържаш тези норми на тестостерон, като примерно седмична доза? Половина ампула. Една тат. Тя е предимно 250 разфасовката, тук там е има 200. Половина ампула е нищо. Като се замислиш... 25 милиграма. И аз толкова слагам и така, и моя толкова примерно седи на 7,4-7. Точно. Всички други параметри на този тестостерон са ми идеални. Даже не права, почти не пия протектори в този период от време. Аз много трудно ароматизирам, забелязал съм го върху себе си и нищо не права различно. Дори прегнил не взимам за топките, което си е моя грешка, нали, да мога да си включвам процесите. Но това е зависи. За момента не съм забелязал да ми се смалят за 2 години. Но не да не ти се смалят, братле, ами примерно все пак това е лекарство и според мен е по-добре го запазиш за момента, в който искаш да излезеш и да се възползваш. Да. А не постоянно да го... Хубаво е по принцип, много доктори го дават в, нали, като правят TRT-та, защото съм забелязал, че има клиники в чужбина. Те ти дават в седмицата по 500 до 2000 единици прегнил да слагаш, нали, или женския хормон. Не, дали ме? Сещам се, да. Стимулира ЛХ. Как беше да е гонадотропин? Да. Human Chorionic Гонадотропин. Също. Тя се бъркам с женски менопаузуален хормон, който е за друго HMG. Нещо се получи. Аз пристепих комифен, така че... HMG се използва за стимулация на FSH и ЛХ също. Точно така. Да задвижиш реално функцията, да мога да се произвежда сперма. Да, добре. И да... За момента не виждам смисъл да го правя. Окей, ми така. Я кажи тогава, за основния период, какво използваше като добавки, като химия? Е, натат.
Аз е натата ми е константа. Даже сега съм го сменил за цепиона да пробвам по-различен вид тестостерон. По-бавен. Иначе натат предимно съм стигал, честно ви казвам, като дозировка. Аз никога не съм крил какво взимам и какво правя. Не смятам за редно, който има... Всеки човек има глава на раменец и може да си прецени сам за себе си кое е правилно и кое не. Аз съм стигал до 1 грам натат на седмица. Това в основния период? Това е в основния и в подготовка. До толкова съм стигнал и не се чувствам зле, не съм виждал негативи, не съм виждал ароматизация, нищо негативно не съм виждал. Не съм се чувствал и супер, да кажеш, като супермен, чувствах си се абсолютно нормално. Има и причи, някои хора на толкова правят TRT, един кумшия тук. Да, може и по-висока, може и по-ниска, стигал съм до грам. Грам и 100, макс. А, добре ми так, само стимулация на андрогени или имаш, примерно, и хормон, инсулин? Или? Хормон, инсулин до момента, до ден днешен не съм слагал. Сега имам намерение да пробвам. Еми да, то това е вече геймченджер. И това вече е геймченджера и според мен е това вече... Ще пробвам тази година, ще видя, ще ви дам по-натам информация дали има... Ще покажем има тогава. Не е хормона. Но иначе като цяло си да разчитам на препарати и андрогени. Аз се готвих с стандартни препарати. Енатат, мастерон, тремболонацетат. До края. Като накрая завъртях енатата с пропионат. Да. За да фърля малко водата. Е, това е много странно. Сега ще кажа моето мнение, нали, по въпроса. Сега все пак аз не съм завършил фармакокинетика, нали? Но... Виктор, на български му викат фармакология. Добре. Нищо, той вече е англичан. Да, защото там му викат фармакокинетикс и затова той го ползва. Еми да, слушай. Какво иска да ти кажа? Че като цяло, според мен, тестостерона, естерите, нали, пропионат, цепионат, енантат, разликата е в количеството нали, хормон, които съдържат и съответно количеството естер. Нали. Да. Също така пропионата е по-водно разтворим, нали, да, отколкото другите са масти. Та, мен е много интересно, нали, дали случайно знаеш откъде идва това. Примерно слагам пропионат, за да хвърлим водата. Тоест, според мен е даже малко по-контрапродуктивно, защото примерно, като сложиш пропионат, слагаш повече от самия хормон. И съответно... Да, обаче и последното. 1 грам пропионат не се равнява на 1 грам енатат. Точно това иска да ти кажа. 1 грам пропионат е много повече от 1 грам енатат. По принцип е по-малко. Доколкото поне аз съм наясно. Може и да бъркам. Да, виж, енатата имаше, мисля, че 73 от хормона към останалото естер, а пропионата е към 80 и останалото естер. Ми... И е грам да, за грам. Всъщност прав си. Аз знаеш какво правих. Слагах грам енатат и като минах на пропионат, слагах 800 проб. Да, да. По-ниска доза да компенсира. Да. Точно, нали? Точно е това исках да изчистиме, защото бе, ти като кажеш, бях на грам енатат и минах на грам пропионат, в моята глава... Малко съм на по-висок. Да, ако следиме хормона, защото според мен това е най-важното, другото естер, нали, ти си даже на повече и викам, ба, как така е хвърлил водата всъщност? Най-вероятно. Реално минах на по-малко, за да мога да изчисля границата, но има предвид, че има и една тенденция, че последната седмица спираш инжекционите. Махаш тестостерона. Да, да, да. И правиш една друга врътка с протекторите, но да, не е да я оставим в тайна. Е, тя знае къси бъде тайна. Естрогена, намаляваш естрогена, но пък и това е спекулативно, защото ако много го свалиш, не мога да заредиш. Той трябва и за зареждане. Има си, да, има си вече схема, но тя е индивидуално строго изчислена за всеки, но има си една стандартна, която работи и в момента ние сме си открили при нас как работи. Да, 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 разбира се. Всеки пиква по различен начин и ти само да знаеш, че всеки е индивидуален и с различен подход най-правилно. Mm-hmm. Да? Защото, да, на някой може да направиш фронтфолдинг, на друг може да направиш бекфолдинг. Между другото, е това, дето ми така каза, че примерно той не ароматизира почти, не трудно ароматизира. Да. При мен е тестостерона, когато съм взимал, аз много, много бързо ми се отразява като зоба. При мен е грам. Супер бързо, супер бързо ароматизирам човек и ме сърбат шайбите редовно и се психирам такъв и... Мене обжето, затова аз това и не взимам, защото ме е страх. Трябва да ви... Такова. Извинявам се, че ви прекъсвам, обаче аз ще трябва да ви оставям. А, да, мите, кажи само последни думи на нашите зрители.
Ми, какво да кажа, готини пичове сте. Се радвам пак да направим продължение на този подкаст. Значи, нали, да, тогава да искаме, да вземеш световна титлата, да те поканим съвсем скоро пак. Да, ми, да. Е, баго, трябва да спечеля нещо ли, бе? Виж, какви сте интересчи. Е, не бе, не заради това, бе. Това е пожелание да вземеш световната титла. Ти може да дойде гости. Имам такива намерения, са в момента да правим. Мотивация трябва да ти слава, братле. Мотивация да вземеш световната титла. Имам я, само си нагаждам нещата как да стана. Ти ако кажеш и на поракия, ще те поканим. Само Виктор да е в София и ти като имаш път, его е. Колко аз може? Ще ви оправя с алкохола, спокойно. Аз там знам едни такива домашни рецепти. Добре. Домашните рецепти са най-добре. Добре, Мите, много ти благодарим за това, че участва. И на мен беше чест, много приятно се получи. Се радвам да направим наистина продължение. Разбира се. За всичките зрители, абонирайте се за нашите канали, последвайте Митко в Инстаграм. Като си направи YouTube, пак ще го поканим, за да му сложим YouTube канала. Ако имате интерес... Аз ще ви споделя в Инстаграма, направете някаква така пост, ако имате време, защото аз наистина не разполагам. Не оправяме работата, няма страшно. Окей, момци. Витаск за неговите добавки там и другите неща. Следвайте. Да. И до скоро. До скоро. Айде, момчета, лека. Лека, Мите.